Тук сме на първата почивка от ден 2 на Deep Stack Challenge турнира в Казино Platinum. Разговаряме с Кристиян Крушаров. Здравей! Здравей! Как си? Добре се чувствам, радвам се, че стигнах до този етап от турнира. Сега започва интересната игра. Как е масата в момента? Радвам се, че се паднах на тази маса. Играя с Фери. Всички други играчи са българи, но мисля, че имам добър шанс да продължа напред. Дигнах се вече с около 15 000 в ден 2 и продължавам нагоре. Колко чипа имаш? Около 50 000 в момента, предполагам. Започнах деня с 30. Това е добре за мен. Как се разви турнирът за те предните дни? И то предния ден беше един. Нямах карти, беше тежко за мен. В един момент се бях дигнал до 50 000 чипа, но после ги загубих. И се радвам, че отново се върнах близо до average така. Каква ти е стратегията за днес? В момента играем 7-handed на нашата маса. Един човек отсъства, т.е. сме 6 човека. И мисля да ги натискам, докато ни съберат на две маси. Имаш ли наблюдение върху противниците си? От моята маса съм играл единствено с Фери, обаче то главно в интернет и само веднъж на живо, така че единствено за него мога да кажа, че знам как играе. Няма време. Next break. Ай!